Навършват се 142 години от освобождаването на България от турско робство. Честит празник, българи! На 3 март през 1878 година е подписан Сан-Стефанският мирен договор между Русия и тогавашната Османска империя, с което се слага край на руско-турската война, започнала през 1877 и се поставя началото на третата българска държава. През 1890 година на 3 март е обявен за национален празник. След близо 500 години под турско робство, 70-те години на 19 век и учредяването на българската епархия през 1870 година поставят началото на решителното освободително движение. В Букурещ е формиран Български революционен централен комитет, начало с Васил Левски, който започва подготовката за въстанията срещу османската власт в България. И сега към празниците в региона и страната. А за първи път от 10 години насам във Видин не се проведе зрелищната възстановка, пресъздаваща боевете за освобождаването на града. Това се случи след забраната на кмета доктор Цветан Ценков за масови мероприятия заради опасността от разпространение на коронавирус. Въпреки това стотици отдадоха почет пред геройски загиналите за освобождаването ни. По традиция, честването на националния празник на България започна от село Иново, пред паметника на румънските войници, загинали за освобождението на Видин. В мързовитите януарски дни, преди 142 години, при село Иново стават едни от най-жестоките сражения срещу турците. Тогава загиват повече от 120 румънски войници и офицери, а ранените са над 320. За да отдадат почет пред героите за свободна България, дойдоха и представители и на румънските, и на руските власти, които напомниха за себе си. Тази борба не би била възможна, както без българските будители и ополченци, така и без самоотвержени руски войни, поставили на карта най-скъпото – живота си, заради бъдеще на българския братски народ. Венци и цветя бяха поднесени пред паметника на бдинци и пред този на опълченците, загинали за освобождаването на Видинския край. Всеки българин трябва да възпитава децата си в родолюбие и трябва да им напомня защо сме днес такива каквито сме, защо България е достигнала до положението, което е днес. И въпреки, че вече 142 години се наричаме свободни българи, някои от нас не смятаха така. България не е свободна. Те, това е жалкото. Ръководителите не са свободни. Изкарват се помни от дядо Вазов, който казва: не се гаси той, що не гасне. И да ми обяснат защо оня старец в древността е написал: о, неразумни юриде. Нека това да ми го обяснат. Не могат. Във Враца началото на честването на освобождението бе дадено с празнично шествие с 25 метров триба гранит по централната градска част, носен от отличници, спортисти и деца с народни носии. Метрово българско знаме, носено от ученици, спортисти, танцори в народни носии и официални лица, сложи началото на тържественото отбелязване на националния празник във Враца. Церемонията по издигането на флага бе уважена от врачанския митрополит Григорий, свещенослужители на врачанската митрополия, военнослужащи от военно формирование 54-990, средношколски хор при средно училище Отец Паисий, представители на местната управа, както и от граждани и гости на града. Днешният ден е 3 март, освобождението на България от турско робство. Почитаме паметта на загиналите опълченци. Какво би искала да кажеш на своите връстници? Искам да кажа да почитат България. Какво е за теб 3 март?
За мен 3 март е много светъл празник за България. Какво би искал да кажеш на своите връстници по повод днешния празник? Да почитат българското вътре в себе си. За нас днешния празник е много хубав, защото освобождението на България. На всички мои връстници честит празник и да сте живи и здрави. За мен днешния празник е нещо много хубаво, защото аз този празник го уважавам и го обичам. Какво би искал да кажеш на своите връстници? Честит празник да им кажа. Най-вече да са живи и здрави и много усмихнати и щастливи на този ден. За мен днешния празник е нещо много прекрасно, защото сме свободни и сме независими. Какво би искал да кажеш на своите връстници по повод празник? Честит празник на всички, да са живи и здрави, да са усмихнати. Да бъдем повече българи, по-задружни, по-човечни, по-човечни и България да е цяла. Един български празник. Трябва само да се радваме и се гордеем, че го имаме този празник. И да се замислят за тези, които са загинали. Какво са направили те? След официалната церемония на централния площад във Враца се извиха народни хора, които сложиха край на честването на 3 март. Смяна на почетния кърл пред сградата на президентството се състоя също по случай националния празник. Това стана точно в 12 часа пред погледите на десетки българи, събрали се на Дундуков 2. А президентът Румен Радев направи първото си изявление по пътя към Шипка на националния ни празник. Той коментира и решението да не се съобрази с препоръката да не участва в тържествата на Шипка заради опасността от коронавирус и грип. Благодаря ви, че на 3 март отново сте хиляди на Шипка. Този храм на българската доблест. Тук на този връх, покрит с бели кости и кървав мъх, се решава изходът от войната. Съдбата го поверява в ръцете на няколко хиляди български опълченски и на войниците от Брянския и Орловски полк. Техният героизъм ще причупи морално поробители и ще отвори пътя към нашето освобождение. Каква ли щеше да бъде съдбата на България днес, ако онези велики българи се бяха поддали на вируса на манипулацията, на вируса на страха, на вируса на примирението, на вируса на слабоволието? И към останалите акценти. Винетни такси в община Видин остават. Няма пътни участъци, които да са освободени от винетните такси, отговарят от общината до БНР. Скандалът с таксите се разрази след като в новоселци се оплакаха, че камери за контрол са сложени пред на метри от домовете на хората. Заради ситуацията областният управител Момчил Станков проведе работна среща с представители на общините и областното пътно управление във Видин. Представител на областното пътно управление запозна присъстващите с писмо от Агенция Пътна инфраструктура, с което се дава възможност на общините да отправят предложение до АПИ за изваждане на участъци от републиканската пътна мрежа от списъка на републиканските пътища, за които се събира винетна такса. Уточнено бе, че финансирането на ремонта и поддържането на изключените участъци ще бъде за сметка на общините. Средствата за поддържане на съответните участъци за една календарна година следва да бъдат съотносими към вече определения размер, с който участва АПИ в съвместното финансиране на пътищата от републиканската пътна мрежа, а именно за текущ ремонт от 1, 2 и 3 клас 5000 лева, а за зимно поддържане съответно за 1 клас 3000 лева на километър, за 2 клас 2000 лева на километър и за 3 клас 1000 лева на километър. Цените са без ДДС. Обсъден бе и вариант, в който даден участък от републикански път да бъде преобразуван в общински.
Специализираната прокуратура повдигна обвинение на 15 лица за участие в организирана престъпна група, създадена с цел склоняване към проституция и сексуална експлоатация, действала на територията на столицата. Събраните до момента доказателства сочат, че групата е действала от 2016 година насам при висока конспиративност и строго разпределение на функциите сред участниците. Част от обвиняемите са били ангажирани с набиране на и склоняване на жени за сексуални услуги. Други доставяли жени по адреси, а трети отговаряли за осигуряването на клиенти в три столични стрипти из бара. В нощните заведения сексуалната услуга се поръчвала и заплащала заедно с питието. Обичайната цена била 150 лева за час, като към нея се добавили и разходите за хотелска стая и такси. Групата отдържала 50 на 100 от парите. Другите 50 на 100 оставили за компаньонките. Трима обвинени за схема в басейнова дирекция Пловдив, а шефката уволнявала несъгласните. Двама служители на басейнова дирекция Пловдив и един общински съветник са издавали разрешителни на животновъди и за незаконни сондажи, като ги насочвали към препоръчана фирма. Информацията бе изнесена от говорителят на главния прокурор Сийка Милева. Директорът на дирекцията е назначена на тази длъжност от пролета на 2018 година. По същото време, като главен юрисконсул в дирекцията, работил и другият обвиняем в досъдебното производство. Двете длъжностни лица от дирекцията се познавали с общинския съветник, с когото поддържали много добри отношения. Още през 2018 година по инициатива на общинския съветник била създадена схема, от която ръководителят и членовете на организираната престъпна група да извличат лични облаги от басейнова дирекция чрез издаване на разрешителни по закона за водите. За тази цел главният юрисконсулт, заедно с други длъжностни лица от дирекцията, започнали да извършват масирани проверки на животновъди, които отглеждали водолюбиви птици, патици, както и за незаконни сондажи. Знаете ли, че стотици паметници на културата, монументи на герои, загинали за нашата свобода, са занемарени, разрушени и обезличени? Журналистът Бояна Спарухов се е заел с нелеката задача да покаже чрез филми забравените ни светини. В сутрешния блок по Видин Вест и Радио Гама той дори коментира, че за доста от паметниците ни няма дори и опътвания как може да се стигне до тях. Такова е времето. Гледаме повече на запад и сме забравили какво се случило преди 142 години. Та не е твърде много време, разстоянието не е голямо, но изглежда такъв е вятъра на промяна. Разбирам. Добре, как се правят такива филми в днешно време? Знам, че това е доста трудна, бих казал, авантюра и приключение. Всъщност, колко филма сте направили до момента? Направил съм някъде около 40 миниатюри, които са с различно времетраене. Има някои от 3 минути, има други по 20 минути. От друга страна, когато ги изготвя, когато реализирах този проект, аз ги направих като лего. Да могат отделни парчета да се съчетаят в по-големи филми. Има три огромни филма, всъщност, които съчетават абсолютно всички парчета. По Видин Вест ТВ следва прогнозата за времето. Останете с нас! Здравейте! В сряда времето ще е предимно облачно и дъждовно. Ще духа слаб вятър от югозапад.
Максималните температури във Видин, Монтана и Враца ще са до 15 градуса. Над планините времето ще е дъждовно. Вятърът ще е умерен от югозапад. Максималните температури по най-високите части ще са около минус 5 градуса. Значителна ще е облачността и над Черноморието. Максималните температури ще са между 9 и 16 градуса, а вълнението на морето 1-2 бала. Това беше прогнозата за времето, а сега останете с програмата на Видинвест.